всеки параграф миришиш на лисица. Да, химерна вечер беше мигове недостижими, знам са. Виж, стана леко противоречиво сяно, границите в новия ми свят са уважими, знам. Залъжи ме леко с грях и после стойността в очите хвърли пясък, закопавай непорочията. За втория семестър запознавам те с точността, която таиш в себе си зад маската и ровчета. Високи токчета и нещо по-сериозно са ми от болните теми и остри ногтите наточения. Очния контакт за Богом още несериозен е, честотен гръм в тишината, тръщна ме в този миг. Несериозен тип сериозно се възторжи, маската сложена на масата, карта и се тревожи, че от точно това пиш не е очаквала се отвори и да изпее каквото и тежи и каквото я тормози. Потни голи боси, това не се случи, отря да моли втори бус и R&B-то да пусне, замярат се с комплименти чак от горна до Русе, да вкусат устните не трябва, защото такъв им е устава. Пишем готова текст в 6 и 8 на сутринта, от дома заран тя се дразни от старомодното дяло, парен вади цяло тяло, бяло пари на тотални бари, че не е сама, но малко е самотна. По всеки параграф, по всеки. Знам, че си такава, по всеки параграф. Знам, че по всеки параграф миришиш на лисица. Да, химерна вечер беше мигове недостижими, знам са. Виж, стана леко противоречиво сяно, границите в новия ми свят са уважими, знам. Залъжи ме леко с грях и после стойността в очите хвърли пясък, закопавай непорочията. А впрочие след час ми лайква всяко второ стори. Неудобна е ситуацията, но пак ще се повтори.